Здравей, прекрасно и слънчево същество! Днешното ми включване е едно от най-важните лайфчета, които ще съм правила. Настанявай се удобно, защото темата ни днес е изключително важна, свързана с новите енергии, новото време и наистина ще ти бъде изключително полезна и адекватна на всичко това, което се случва в момента, както винаги, разбира се. Вече навлязохме във време, в което всички ние сме въвлечени в огромни енергийни трансформации. Дори хората, които въобще не се интересуват от нещата, за които си говорим с теб, дори те усещат тези огромни, наистина огромни трансформации, които се случват. Енергийни промени, нова енергия, която навлиза, нова енергия, която започва да изисква от нас да махаме стари модели и начин на поведение и нагласи. Днес ще ти кажа именно коя е тази нагласа, с която ще бъде невъзможно да продължиш напред в новата енергия. Ще бъде невъзможно да се влееш в нея и да бъдеш адекватен. Разбира се, живота ти ще продължи да се случва по най-прекрасния начин, но тази нагласа ще бъде като едно ренде, което непрекъснато ще те връща назад и ще ти взима прекалено много. А именно, новата енергия и какво е това, което е важно да изчистиш от теб като стара настройка, която вече ще бъде абсолютно несъвместима с посоката, в която вървим всички ние. Това е една нагласа, която е твърде удобна, дава твърде много привилегии и аз прекрасно осъзнавам това. Още Шекспир е казал, че живота е като една сцена, всички ние сме като актьори на тази сцена, обаче прекалено много хора са се взели да играят една определена роля, а именно ролята на жертва. Ролята, която никак не отива на новата енергия и във времената, в които все повече осъзнаваме, че всичко е в нашите ръце, че имаме способността ние самите да движим и да управляваме пътя на живота си, а не просто сме като едни същества, които буквално ги лакатуши енергията в една или друга посока, та в тази нова енергия, именно нагласата, позицията или ролята на жертва е абсолютно немислимо да продължим с нея напред. Аз самата съм човек, който беше ми нужно време, за да осъзнае факта, че аз съм подвластна сама на тази нагласа на жертва. И си давам сметка колко е удобна тази позиция. Много е удобно някой друг да ти бъде виновен. Родителя, детето, приятеля, партньора, съпруга или съпругата, работодателя или работника, обществото, вътреутробното развитие, миналото ти и всички неща, които са се случили там, здравето, образованието, некадърните в някаква професия, лошите шофьори на пътя. И искам да забележиш, всички тези неща, те се намират навън от нас. Много удобно, нали? Много удобно е ние непрекъснато да вървим през живота си и да се изживяваме като някаква жертва на някакви обстоятелства или неща. Позицията на жертва, тя ти дава толкова много привилегии, защото чрез нея ние буквално просим от хората съчувствие, съжаление. И това съжаление храни нискочастотната вибрация, в която сме избрали да влезем. Обаче, позицията на жертва е възможно най-слабата позиция, с която можеш да влезеш в новата енергия. Това е позицията, която ти отнема правото на собствен избор, отнема ти силата, отнема ти възможността да живееш твоя живот. Когато се намираш в позицията на жертва, когато избереш ролята на жертва, ти всъщност спираш да играеш ролята на твоя живот, може би най-важната роля. Ти пускаш главната роля и я даваш доброволно, я предаваш в ръцете на някакви външни обстоятелства. А ние, прекрасно и слънчево същество, сме царе
на това да измисляме оправдания за нещата, които не ни се получават по най-добрия начин и да бъдем, да полагаме тази отговорност за нашия живот в ръцете на нещо извън нас. Независимо дали това е човек, обстоятелство, някакъв вид структура около нас, обществото като цяло или нещо друго. Удобна е тази роля на жертва, защото тя ти дава възможността да се скриеш между всички тези извинения, които, както вече казах, сме царе за да измисляме и да създаваме. Защото те ти отнемат нуждата да имаш отговорност за нещата, които правиш или забележи за нещата, които не правиш. Една от най-нискочастотните вибрационни нагласи, с които може някой да се опита да дръзне, да влезе в новата енергия. Тя буквално ще изплюе тези хора. Невъзможно е през тази толкова нискочастотна вибрация на самосъжалението и търсенето на съжаление от другите и тоталната неспособност да вземеш отговорността за нещата, които правиш или отново забележи нещата, които не правиш. Ето това е нещото, което от тук нататък абсолютно немислимо да продължиш напред. Първо е много важно да си дадеш сметка в кои области и въобще има ли такива области, в които абсолютно инстинктивно ти се озоваваш в ролята на жертва. И това е най-трудното нещо. В момента, в който хванеш такава нагласа и настройка в себе си, ти буквално си изминал половината път напред и нагоре, буквално си свършил половината работа. Най-трудното нещо е да го хванеш, най-трудното нещо е да осъзнаеш, че си подвластен на тази нагласа в определени аспекти от живота си. Най-трудно е да си го признаеш, без да се притесняваш, че това е нещо лошо, че това е нещо, което те прави човек, който е недостоен или който е лош. Уверена съм, че абсолютно всеки един човек е имал такива етапи и периоди от живота си. Уверена съм, че всеки един човек е имал моменти, в които наистина е влязал в удобството на позицията на жертва. Наистина се е възползвал от привилегиите на позицията на жертва. Защото когато си жертва, нека да не се лъжим, хората ти обръщат повече внимание. Ти се чувстваш значим през твоите проблеми, които непрекъснато изживяваш, през твоите оплаквания. Това те прави значим в собствените ти очи и това е твой начин да просиш вниманието на хората. Не е лесно човек да го осъзнае. За мен, аз съм го казвала много пъти, това беше едно от най-трудните преобръщания, които направих за себе си. След мъничко ще ти кажа какво да направиш конкретно, за да можеш да започнеш да излизаш от тази роля на жертва, защото с нея напред ще бъде немислимо или поне онова качество, този начин на живот, който би искал да имаш, със сигурност няма да може да се получи, ако се опиташ да влезеш и да се вмъкнеш в тази нова енергия през тази стара нагласа и позиция на жертвата. Да, най-трудното нещо е да погледнеш себе си абсолютно да бъдеш откровен, без да се опитваш да смиташ под килима някакви твои неща. Просто всеки един момент, в който тръгнеш да влизаш в тази позиция, да осъзнаваш и да си кажеш стоп, момент, усещам, че отново старата ми нагласа се опитва да си проправи път. Отново усещам, че давам силата на моето право на избор в някакви външни обстоятелства. Позволявам на някой друг да ме ръководи. Дори когато някой те обиди, независимо дали то е волно или неволно, винаги имаш правото на избор да кажеш стоп. Аз имам правото дали да приема обидата, дали да глътна навътре позицията на жертва или просто да откажа тази позиция, да избера радостта, да избера да стъпя на себе си, да избера да предприема някакво действие спрямо този човек, но да не вляза в тази позиция на жертва.
Много е трики този момент, много е хлъзгав този момент, защото повечето хора си казват: о, аз не съм от тези хора, които непрестанно търсят виновни някъде навън от себе си, непрестанно делегират така източника на своето настроение, на своя път на живота, на някакви външни обстоятелства. Но всъщност много от нас, повечето от нас, го правят доста по-често, отколкото можем да си представим. Време е да хванеш тази стара нагласа. Време е да уловиш този капан, с който напред ще бъде немислимо да продължиш, така че да имаш добър, качествен начин на взаимоотношение с себе си, с другите и въобще живот като цяло. Най-важното нещо е да осъзнаваш, че е възможно да допуснеш, без да го неглижираш, без да се опитваш да сложиш на очите си капаци. Да, имам такива моменти. Да, улавил съм се много пъти, че тръгвам в тази посока. Да, случва ми се и на мен. И да не направиш онова, което правят повечето хора. От позицията на жертва на другите, слушай ме много внимателно, защото това, което ще ти кажа, е изключително важно. Много хора, отменяйки ролята си на жертва от другите хора, външните обстоятелства и неща, насочват същите онези стрели на агресия към самите себе си и се превръщат в жертви на самите себе си. Тоест, от една роля на жертва ти влизаш в новата ти роля отново обаче на жертва. Повечето хора опитват да направят така, защото ролята на жертва е много лесна, много инертна. Тя вече е упражнявана прекалено много пъти, прекалено дълго в живота и човек много трудно осъзнава как да стъпи на собствените си крака. И тогава, отнемайки, отменяйки отговорността, която вменява на външните неща, той насочва стрелите на негативизъм към самия себе си. Колко аз съм негоден, колко съм нещастен, защо все на мен се случва, защо все не се справям с тези неща. От жертвата от външни обстоятелства се превръщаш в жертвата на самия теб. Същата роля на нов глас. Същата песен на нов глас. Това няма да ти свърши особено много работа. Да поемеш отговорност за нещата, които се случват, не означава да насочиш стрелите на негодование към теб. Да поемеш отговорност означава да направиш така, че да осъзнаваш, че нещата до голяма степен зависят и от теб. От твоята настройка, от твоите вибрации във всеки един момент. Ти имаш правото да избираш твоите вибрации във всеки един момент. И ето точно тук е мястото на новата нагласа, на новата настройка, на новото усещане към живота. Да, аз все повече осъзнавам законите на Вселената. Аз все повече осъзнавам, че дори в момента да не ми се получава, онова, което е толкова важно за мен, е, че аз съм отговорен за своите мисли, чувства, действия и отношения във всеки един момент. И сега започвам с няколко много важни ключови неща, които ще ти помогнат да отмениш и да се леко да отстраниш себе си от тази позиция на жертва. Едно от най-важните неща. Спри да се оплакваш. Оплакването отново е най-инертност. Оплакването от времето, оплакването от хората около теб, оплакването от шефа, оплакването от партньора ти, оплакването от хората, с които споделяш живота, от съседите, от обществото, от всички от тези неща, от които инертно, без да искаш, непрекъснато имаш навика да го правиш. Спри да се оплакваш, защото това те поставя в много нискочастотна вибрация. Всеки път, когато се оплакваш, ти привличаш към себе си още неща, за които да се оплакваш и още неща, от които да бъдеш недоволен. Спри да се оплакваш.
без, разбира се, да изпадаме в крайности. Без, разбира се, да не си позволяваш буквално да не споделяш себе си с най-близките двама-трима човека до теб. Това е най-нормалното нещо, да споделиш себе си, да споделиш, когато минаваш през труден период. Но оплакването на всеки един човек, който срещнеш в деня си, ето това е нещо, което е време просто да спреш. Спри да се оплакваш. Второто много важно нещо. Спри да се поставяш след другите. Като че ли изконно поставяш себе си някъде след другите. Поставяш себе си някъде на заден план. Поставяш себе си като че ли си второ качество човек и даваш главната роля за твоя живот, но отново на хора извън теб, които са по-важни в собствените ти очи от теб самия и чието мнение в собствените ти очи често е по-важно от теб самия. Главната роля в твоя живот, затова той се нарича твоя живот. Това е твоята роля. Вземи си я обратно. Сбъркай, но нека това да е твоята грешка, за която след това ще си поемеш отговорността, ще се научиш от нея, ще я поправиш и ще продължиш напред. Сбъркай, не се притеснявай от грешката, но нека да бъде твоята грешка, а не грешката на някой друг. Върни си обратно първата позиция в твоя живот. В живота на другия човек главната роля е на него самия, но в твоя живот главната роля е в теб самия. Това е наистина много важно и ключово нещо. Третото, не по-малко по важност от останалите. Спри да просиш съжаление. Спри да се храниш със съжалението на хората. Това отново е нискочастотна вибрация. И колкото повече съжаление просиш, толкова повече съжаление получаваш и толкова повече това съжаление те държи долу в блатото, в нискочастотната вибрация. Колкото повече просиш съжаление, толкова по-трудно ще е да тръгнеш нагоре, да тръгнеш напред и нагоре. Наистина е изключително важно. Четвърто нещо, разбира се, не по важност. Започни да изграждаш здравословна увереност и самоуважение. Да стъпваш на теб. Имаме такава практика и тя е уникална. Създала съм такъв онлайн курс, точно за да може да ти помогне 6 часа, в които говорим именно за това. Как да започнеш да изграждаш тази здравословна увереност и самоуважение. Медитацията ще го направи по един изключителен начин. Ще ти помогне да хвърлиш ненужния товар, ненужната отговорност и ненужните стрели, които сочиш навътре към теб. Когато започнеш да стъпваш на теб, когато осъзнаваш малко по малко, колко си ценен, а това е изключително важно, тогава ще усещаш, че все повече имаш нужда да просиш съжаление. Все по-малко имаш нужда да бъдеш жертва и все повече ще можеш да вземеш живота си в твоите ръце. Изключително важно. Петото нещо, много ключово. Стига си се дразнил на хората. Дразниш се на някой, защото е прекалено глупав. Дразниш се на някой, защото е прекалено умен. Дразниш се на този, който си изказва мнението, на този, който няма силата да си изкаже мнението. Винаги намираме на какво се дразни. Дай правото на всеки човек да бъде точно такъв, какъвто е. Да следва своя собствен път. И ако нещо толкова много те дразни и не ти харесва, превключи канала. Смени страницата. Обърни главата. Ако нещо толкова много те дразни, не му отдавай чак толкова много от силата си. Просто продължи нататък. Не му обръщай чак толкова ключово внимание. Не му отдавай толкова много от своята енергия. Много е ключова днешната ни тема. Истински вярвам, че това лайфче ще те намери в точния момент. Но това лайфче не го остави просто ей така да мине и да замине. Направи така, че от време на време да го гледаш отново и отново. Да си припомниш, да сверяваш,
да преглеждаш себе си отново отвън, да погледнеш себе си отвън, през очите на неутралността. Тръгнал ли си отново лекичко в онази посока, в която отново да се поставиш в позицията на жертва, отново да отдадеш доброволно правото на някой друг да управлява твоите емоции, на някой друг да поеме отговорността за сполуките или несполуките в живота ти. Много важно и ключово нещо в новата енергия, на която вече всички сме подвластни и която всеки един от нас усеща. Дори тези, които въобще не се вълнуват от нещата, за които си говорим с теб, те също ще започнат да те питат, да ти задават въпроси, защото те също усещат, че нещо започва да се случва, нещо голямо, нещо, което ще разруши старите парадигми, нещо, което чупи старите модели, нещо, в което няма да можеш да минеш напред със старите ти нагласи. И това е една от най-ключовите нагласи, с които е време да се разделиш. Време е да вземеш силата на живота си обратно в твоите ръце. Време е да поемеш отговорност за последствията от нещата, които правиш в живота си и от нещата, които не правиш в живота си. Те също имат своите последствия. Защото ако ти можеш да избираш нещата, които да правиш и да не правиш, за тях имаш правото на абсолютно свободната воля, нямаш възможност да избираш последствията от тези твои избори. Ще трябва да ги поемеш. Поеми ги, дори не винаги да ти се получава. Не настройвай стрели навътре към теб. Не отравяй самия теб. Да? Всеки в живота си има моменти, в които не му се получава. Всеки в живота си има моменти, в които пада надолу. Може би най-успелите личности са хората, които най-много пъти са падали и са се провалили. И именно благодарение на тези провали, те са изградили едни стъпалца, които да им помагат да стигнат още малко по-напред, отколкото преди. Защо е толкова страшно да не ти се получи нещо? Опитвай! Опитвай! Но не спирай да опитваш, не спирай да се стремиш, не спирай да шлифоваш себе си, не спирай да стъпваш на теб. Ето това е най-важното нещо. Да стъпваш на теб, да поемеш отговорността, да си я върнеш обратно. Когато си в ролята на жертва, ти си на ауф такт, ти винаги си извън силния такт на енергията. Ти винаги стъпваш на криво, защото силата е някъде извън теб. Делегирана на нещо, което то не зависи от мен, всичките тези неща не зависят от мен. Ах, колко удобно! Ах, колко много ти служат тези оправдания. Знам колко много привилегии дава ролята на жертва. Откажи се от тези привилегии. И вземи в ръцете си най-важната привилегия. Привилегията да отговаряш за пътя на твоя живот. Привилегията да знаеш, че във всеки един момент имаш силата, където и да се намираш, колкото и ниско да си, да продължиш напред, колкото и високо да си, да направи живота си още една стъпка по-прекрасен и по-прекрасен. Ето това е силата, която е време да си върнеш. И първата крачка, която е важно да направиш, една голяма, решителна крачка, е да се откажеш от тази роля, която вече не ти върши никаква работа. Вземи главната роля на твоя живот, а именно ролята да бъдеш теб, да изиграеш теб. Това е най-великата роля на живота ти. Всички други вече са заети. Много вярвам, че съм те накарала да се замислиш, че следващите дни ще те накарам да бъдеш малко по-откровен със себе си и всеки път, когато хващаш такъв модел, да си казваш: стоп, отказвам да поема ролята на жертва. Стоп, отказвам да вляза в тази роля. Стоп, никой не ми е виновен. Това обстоятелство, този човек, те имат правото да реагират както намерят за добре. Аз имам правото да взема решението си за това, доколко всичко това ще ми
въздейства и ще промени самия мен. Сега, лекичко повдигни сърцето, лекичко се изправи. Повдигни брадичката буквално милиметър нагоре. Облечи се в най-красивата си усмивка, гримирай се в щастие и радост и ето така продължи напред в новата енергия, свободен от нагласата на жертва. Ще усетиш огромна лекота, ще усетиш как ставаш лек и ефирен. Вълшебен ден и много красив път, полет напред ти пожелавам. До скоро, вълшебен ден!